контекста на всичко това, което се в контекста на това, което се говореше за самите технологии, какво и как се прави, на дневен ред е поставена въпроса и за тяхното регулиране. Всяка една нова технология се нуждае не само от включване в съответните производствени отрасли и пазари, но и от широкото им обществено приемане. Социалното приемане на технологиите включва три аспекта. Интегриране на новите продукти в съответните отрасли и пазари или в бизнес средата, което най-вероятно ще наложи до въвеждането и в съществуващите производствени процеси, както и в културните традиции на потребителите. Но освен това, приемането на нови технологии и продукти е свързано с приемането им от широката общественост и съответствието им с обществени норми и вярвания, което от една страна изисква новият продукт действително вече да е в приложение или най-малкото да има достатъчна комуникация за плюсовите и минусите, така че да се гарантира информиран избор. Затова аз искам още един път да благодаря на организаторите на това събитие. И третият немаловажен момент е регулаторната съвместимост и допустимостта на новите продукти. Докато първото измерение се отнася до икономическата жизнеспособност, второто и третото се отнасят до социално-културната легитимност на новите технологии. И тук идва проучването на Европейската комисия относно въздействието, което оказва действащото ГМО законодателство върху приложението на новите геномни техники. Въз основа на този анализ се стигна и до представянето на проекта за регламент за растения, получени с някои нови геномни техники и техните продукти. Този проект на регламент се базира на три члена от договора на функционирането на Европейския съюз. 43 за прилагане на общата селскостопанска политика, 114 за осигуряване добро функциониране на вътрешния пазар и член 168, параграф 4, буква Б за гарантиране високо равнище на защита на здравето на хората във ветеринарната и фитосанитарната област. Проектът за регламент излично се подчертава, че е в съответствие с принципа на предпазливостта, а предложението допринася за постигане на висока степен на защита на здравето на хората и околната среда и следователно е в съответствие с член 35 от хартата на основните права на Европейския съюз. Друг основополагащ принцип за действащото законодателство за ГМО, което се прилага и за новите геномни техники, е научната обоснованост. Тъй като този проект на регламент не изменя действащото ГМО законодателство, а само пояснява начина му на приложение спрямо някои продукти на новите геномни техники. В този проект на регламент се разглеждат само растителни организми, получени чрез насочена мутагенеза или генното редактиране, за което беше говорено достатъчно изчерпателно, и цисгенезата в нейният краен вариант интрагенеза. Това е така, защото за тези две техники от новите геномни има становище на Европейският орган за безопасност на храните, че в някои случаи с конвенционални методи за селекция и с насочена мутагенеза и цисгенеза може да се получат по същество еквивалентни растения. Освен това, наличните данни за безопасност се отнасят предимно за растенията, получени чрез насочена мутагенеза и цисгенеза. Третото становище на Европейския орган за безопасност на храните, на което се базира този проект на регламент, са критериите за оценка на риска на растения, получени чрез насочена мутагенеза, цисгенеза и интрагенеза. Именно това научно становище на Европейския орган на безопасност на храните е в основата на структурирането на регламента и създаването на категория 1 и категория 2 за растения, получени с някои нови геномни техники. Като специфичното за категория 1, че за тяхното разрешаване и пускане на пазара се използва сравнителна процедура с критерии за еквивалентност и тези заявления, които отговарят на тези критерии, по-нататък се контролират
по правилата на конвенционално селектираните растения, като при това е задължително етикетирането на семената им. Освен това се създава обществено достъпна база данни и сортове каталози, където подробно са описани начините на получаване на възможните разрешения, които ще бъдат дадени. За втора категория, където имаме по-съществени генетични манипулации, ще се прилага изцяло действащото законодателство за ГМО с всичките изисквания за проследяване, етикетиране, включая и защитни мерки, които са налични в действащите нормативни актове. Характерно, че за двете категории ще предвижда непрекъснат мониторинг и докладване, като изключително важно е да се отбележи, че и двете категории са забранени за биологично производство. Най-иновативният и най-дискусионен момент в този проект на регламент са критериите за еквивалентност за NGT растенията спрямо конвенционалните. Като водещата формулировка в този случай е, че едно NGT растение се счита за еквивалентно на конвенционалните растения, когато се различава от реципиента родителското растение с не повече от 20 генетични модификации на базата на моноплоиден геном от долу избраните случаи във всяка ДНК последователност, хомоложна на целевото място, които могат да бъдат предвидени с биоинформационният анализ. Важното е да се подчертае, че нивото на търсене на разрешените 20 нуклеотидни промени се извършва в целия геном на базата на биоинформационен анализ. Тоест с най-възможно мощните средства, използвани за молекулярни характеризиране, налични към настоящия момент. Разбира се, само за като пикантна информация, че биоинформационният анализ в неговите най-високи приложения включва изкуствен интелект. Така че законодателят е предвидил използване на последните достижения на техниката, на които бяха направени ретроспекция в предишните презентации, но вече ние говориме за, за възможна комерциализация, където е недопустимо да има скрити рискове или неоценени рискове. По тази причина за насочената мутагенеза е императивно заявено, че заместване или вмъкване то не трябва да надвишава 20 нуклеотида. По отношение на изтриването няма такива ограничения. При изискванията за цисгенезата е подчертано, че генетичната информация не прекъсва ендогенен ген или че получената комбинацията от ДНК в последователност в реципиентното растение вече се среща в генофонда на селекционера. Това е изключително ключово изискване, което гарантира, че в организмите, които евентуално ще бъдат освободени в околната среда, не присъства чужд, неизследван и не доказал безопасността си генетичен материал. По отношение на инверсията на ДНК последователностите, няма ограничение на нуклеотидите, които ще бъдат засегнати. В рамките на дискусията на първоначалния текст на регламент, който беше представен от комисията, до гласуването от 11 декември на съвета на министрите, се въведаха съществено 4 категории изменения от испанското председателство с цел постигане на компромисно и консенсусно разглеждане на поставения проект на регламент. Първото нещо, което е, вече се спомена многократно, че една от най-честите модификации, класически за ГМО, е устойчивостта на хербициди. По същия начин се подчерта, че тя може да се получи и чрез класическа селекция. Но тъй като този проект на регламент е част от зелената сделка и във връзка с устойчивото използване и на пестициди и с устойчивото развитие на земеделието,
Изрично се подчертава, че енджити растения, които имат устойчивост към хербициди, не могат да бъдат първа група. Те административно ще се разглеждат единствено само във втора група и по тази причина те ще минават на правилата за ГМО организми, без значение дали молекулярните им характеристики отговарят на първа група или не. Второто съществено подобрение на текста беше, че се възстанови правилото на държавите членки да ограничават или забраняват отглеждането на NGT растенията на тяхната територия. Тоест, след като се вземе решение на Европейския съюз, в процедурата държавата може да заяви изключването на част от нейната територия или на цялата. Освен това, тъй като за NGT от втора група, освен че те задължително се етикетират като ГМО, има и доброволен етикет, който показва тяхният NGT произход и там се отбелязват характеристиките, които те са получили вследствие на генетичната модификация. Първоначалният текст беше въпрос на решение на самия заявител, кои характеристики ще бъдат включени и кои не, но след дискусията с държавите членки беше вкарано императивно искане, че ще се изреждат на този етикет всички характеристики, резултат от съответната манипулация. И един съществено дискусионен момент по отношение възможността за патентоването или лицензирането на иновациите по отношение на новите геномни техники, който възникна по време на обсъжданията на Испанското председателство и държавите членки, показа, че всички държави, большинството държави членки изказват опасения от възможните патентни ограничения фаворизиране на определени пазарни играчи. Поради тази причина се взе решение, че комисията ще бъде задължена да направи проучване на въздействието на патентоването на новите геномни техники по отношение достъпа на селекционерите до генетичен материал и технологии, наличието на репродуктивен материал за земеделските производители, като от друга страна ще се оцени и общата конкурентоспособност на биотехнологичната растителна индустрия. Като е поставен ограничителен срок, че резултатите от това проучване и ако са необходими последващи мерки, трябва да се докладва до 31 декември 2025 година. Това е така, защото последният член на проекта на регламент предвижда, че след приемането му той влиза 2 години след това в сила. Тоест, ако приеме хипотетично 24-та година, той ще влезе в сила 26-та година. Така че е предвидено тези мерки, действия и заключения да бъдат предварително анализиране. Белгийското председателство продължи да работи в тази посока. То добави още две изисквания по това отношение, като е предвидено да се формира работна група с експерти от държавите членки, комисията и Европейското патентно ведомство. Веднага след когато този проект на регламент бъде приет, за да може те в оперативен порядък да се запознават с резултати от проучването и да се вземат необходимите решения. Освен това, изрично се подчертава предвиденото та възможност за освобождаване от лицензионни такси за селекционна дейност, т.е. всеки патентовен материал, вие може да го използвате в своята селекционна дейност, но ако вашите усилия доведат до продукт, който може да го комерциализирате, тогава вече сте задължени да платите тези патентни такси. Но хубавото е, важното е да се отбележи по същия начин, че този проект на регламент касае техническото регулиране на растенията, получени с нови геномни техники. Но той няма силата и не се занимава с патентното законодателство нито на Европейския съюз, нито на националното. Така че това е хубаво да се има предвид какви са ограниченията за действия в това отношение. Но говорейки за регулаторния статус на новите геномни техники в Европейския съюз и как се развива дебата, е хубаво да се направи преглед на регулаторния статус на новите геномни техники в глобален мащаб. През 20-та година в САЩ с Sustainable, Ecological, Consistent, Uniform,
Responsible and Efficient Rule дерегулира генното редактиране. Като изключително важна за мен беше информацията, са резултатите от анализа, извършени от службата за инспекция на здравето на животните и растенията на Министерството на земеделието на САЩ, където се казва, че въз основа на проведения анализ едва 1% от представените за търговия нови селекционни форми няма да се възползват от облекченото регулиране. Тоест, американският регулатор предвижда, че в близка перспектива всичките сортове, които ще се комерциализират в щатите, ще бъдат NGT. По същия начин, със своят регулаторен режим, Канада не разглежда по никакъв различен начин новите продуктите, новите геномни техники, тъй като там се използва продуктоориентирана система на оценка на риска, при което не се оценява техниката, по която е получен продукта, а неговите характеристики. Междувременно Япония и Израел решиха, че предактиран геном, който не съдържа чужда ДНК, не подлежи на регулация. Русия, която традиционно се знае, че е против ГМО, освен научни и по политически причини, въпреки това инвестира 111 милиарда рубли през 2019 година, за да разработи около 30 генетично редактирани сорта пшеница, ечемик, захарно цвекло и картофи, които ще се считат еквиваленти на получените сортове. Най-големият играч на пазара, включая и на земеделския Китай, общо дето той не си губи времето да се занимава с регулации, той просто инвестира 10 милиарда щатски долара за изследователски програми. Като впечатляващо е, тъй като засегнахме темата за патенти, че Китай е страната, която притежава най-много патенти за селскостопански приложения на CRISPR-Cas14, не 9. Междувременно, докато традиционните демокрации се занимават с регулаторните системи. Аржентина, Чили, Колумбия, Бразилия, Парагвай, почвайки от 15-та до 2019 година, дерегулираха новите геномни техники и когато те не съдържат чуждо ДНК, те не подлежат на регулация, разбира се, и не се категоризират като ГМО. Междувременно, след като Обединеното кралство се отдели от Европейския съюз, през 23-та година те си приеха кралски декрет за дерегулиране на новите геномни техники. В заключение бих искал да представя първите усещания от резултатите от допълнителните консултации с обществеността, който провеждаме по проекта за NGT регламент. Първото, което е очевадно дори и от дискусиите по време на тази конференция, че разкрива разделение относно това дали сегашното законодателство трябва да се запази или да се адаптира, за да се вземе предвид научният прогрес и предполагамият риск от продуктите на новите геномни техники. Новите технологични разработки създават както етични, което се също показва от предишните лектори, така и регулаторни предизвикателство и са предпоставка за определено разделение между науката и обществото, които оценяват технологичните иновации по различен начин. Но проблемът е, че тези противоречия са неструктурирани поради почти непримиримите позиции по заплетени научни и ценности въпроси. Преобладаващата част от отговорите са фокусират върху постигане на споделена визия, без да се разглеждат научните и регулаторни факти. Но, както се казва, нищо ново под слънцето. Тази констатация потвърждава културно-историческите особености за възприемане на технологиите, като реакциите в обществото най-често са оформени като ентусиазъм или съпротива. Това се е зародило още по времето на просвещението и романтизма, където просвещението приема научно-техническия прогрес като единствената алтернатива за развитието на обществото, докато романтизмът въстава срещу индустриализацията на обществото и борба с дяволските изобретения. Благодаря за вниманието.